Здравейте! Днес ще ви представям Mercedes GT 53S. Автомобилът разполага с пълен набор от екстри, подгреви, обдухване, бурмайстер озвучение, зона за мъртва точка, амбиентно осветление и много други екстри. Автомобилът е с пълна сервизна история от Mercedes и е само на 88 000 км и е с гарантиран произход. За повече информация може да ни посетите на официалния ни уебсайт excellentcars.mobile.bg и в страницата ни на Facebook.